Денят, в който църквата почита свети Иван Рилски, Перник чества своя празник. Светецът е утвърден за небесен покровител на миньорите през 1903 година. Официално 19 октомври е обявен за ден на Перник с решение на Общинския съвет през 1994 година, а през 2009 година с литийно шествие в Централния пернички храм е донесена частица от мощите на светеца. Скъпи перничани, на днесният слънчев ден Перник празнува. Последните години преминахме през много изпитания, през много кризи, през водна криза, през пандемия, през финансова и международна криза. Но нашата сплотеност, нашето единство показахме на всички, че можем да преминаваме през тези кризи. Нашия пернишки дух ни водеш, Иван Рилски ни закриваш. Ние показахме на всички, че перничани са несломими. По традиция бе отслужена света литургия в обителта, носеща името на свети Иван Рилски. Час по-късно бе направена първа копка на Международен младежки център. Едно дългочакано, модерно съоръжение, което ще бъде напълнено с съдържание и което ще бъде едно от най-привлекателните места за всички наши млади съграждани, за всички гости на нашият град, млади хора, които ще дойдат в бъдеще, за да може Перник наистина да се превърне в младежки културен център. На тържествено заседание на Общинския съвет доктор Валентина Павлова, началник на инфекциозно отделение в болница Рахила Ангелова, бе избрана за почетен гражданин на Перник. Лекарката е отличена заради проявен професионализъм, всеотдайност и личен пример по време на пандемията от COVID-19. Искам да ви кажа, че всичките усилия, които положихме многопрофилна болница Рахила Ангелова и успяхме да се справим с една изключително тежка и коварна пандемия и постигнахме всичко това благодарение на всички мои колеги, медицински специалисти, а също така и на хората от град Перник. Всички заедно винаги ще бъдем и ще побеждаваме така, че да имаме по-достоен живот в един по-красив град. Празникът е пъстър, с много концерти, изложби, атракции и ще завърши с илюминации.